Днес чествате така наречен служебен юбилей. 30 години бракосъчетавате двойките от района. Как се чувствате? Еми, добре, да речем малко Морена, тъй като годинките почнаха да понетежават. Но, добре, а, не съм горда. Така си направих една статистика, просто съм удовлетворена. А спомняте ли си първата двойка, която бракосъчетахте? Разбира се, и този човек, на който сключи граждански брак, в момента е пред вас и снима. Това е Николай Серкиджиев. Даже помня и датата на 15 януари, мисля, че беше 89-та година. А как се чувствахте на първата сватба? Стресиращо, страхливо, като така м предстартова треска. Много ми беше притеснено. Между другото, въпреки, че имам вече 30 години стаж в сватбите, при изключването на гражданския брак, а, всяка сватба изживявам по някакъв начин. Значи няма значение дали ще бъдат познати или пък непознати хора. Просто така имам някакви притеснения, които обаче след това отминават. Знаете ли колко семейства сте бракосъчетали за тези 30 години? Понякога съм си мислила да направя статистика. Значи в началото, като почнах работа, първите 2-3 години бехме три екипа. И фактически ми се падаше през седмица да сключвам, в събота и неделя става въпрос, да сключвам граждански бракове. Обаче сега от 90-та година мисля насам, вече останах сама. И много ме е така блазнело, да отида в гралото и да изнамеря горе-долу като статистика, колко бракове, но това е доста работа. Говори се в ГОЦе Делчев, че когато вие отсъствате, младите спират да се женят. Как ще коментирате това? Е, не е така, аз не съм единствена и неповторима все пак. А, приемам всичко като работа. Значи, а, знам, че в събота, в Еди колко си часа, или в неделя, в Еди колко часа, аз имам сватба. Трябва да се приготвя, да сложа усмивката на лицето си и да отивам да работя. А винаги ли усмивката е служебна или не? Ами, това е малко относителен въпрос, защото всеки човек има някакви проблеми, някакви болки, но когато има такива моменти, радостни говоря, това е сватба. Трябва човек да забрави всичко и на момента да даде всичко на хората си от себе си. Говоря за като радостно а, състояние. Така че съм избягвала такива моменти. Колкото и да имам някакви мъки, болки или каквото и да било, дори болести, гледам да съм перфектна, защото хората не ми са виновни за нищо. Пожелайте нещо на всички двойки, които сте бракосъчетали и предстои за в бъдеще да бракосъчетаете. Преди всичко им пожелавам много дълъг, много щастлив и много ползотворен семейен живот. Нека да се обичат всички.